Здравейте, приятели! Аз съм Габи и се завърнах след цели 2 години в този канал. Качвах видеа през 2022 година, декември, не знам кой беше, на коя дата. Сега съм тук на село Близнаци, както виждате. Сега сме 30 ноември 2025 година и в този канал ще качвам видеа само като съм тук на това село. Ако искате, може да прегледате другите ми видеа, които са в канала по-долу. Как отиваме до ето там чешмичката най-долу и как се разхожда. И показвам рум тур на по-долния етаж, ето тук долу. Чакайте, сега ще ви покажа. Ето тук, то не се вижда, това е втория етаж, в момента ето така изглежда. Сега ще ви разкажа, в момента съм на 11 години, а в предните видеа съм била на 9. Ето тук правят ремонт. Тук има различни... Тук преди имаше магазин, може да го прегледате. Сега тук са го закрепили и няма нищо повече. Ето тук градинка. Ще кача видео за рум тур на цялата къща. След малко. Чао!